Всеки, който желае молитва, нека да премине отпред да се молим и вярвам, че докато сме в това присъствие на Духа, нека да стоим в това присъствие, за да може Бог днес да докосва, да изцелява и да освобождава. Има ли други? Знам, че има други, нека да не се обесърчаваме, нека да не се срамуваме. Елате отпред, не се срамувайте. Елате, вярвам, че Бог днес ще направи големи чудеса, защото Той е започнал това. Елате отпред, не се срамувайте. Ние сме човеци. Ние не правим нищо, Господ прави. Ние сме инструменти на Бога. Ние ще се молим за вас. Вие само се успокоите в Божията ръка. Ще се молим за вас, каквото искате. Вие се предайте в Божията ръка. Каквото ще става с вас, ще получавате изцеление. Просто предайте се в Божията съсия. Това е Божията съсия. Това е Божията помагание. Добре. Има ли някой, който иска да се покае днес, в този ден, който все още не е приел Христос? Може да дойде тук отпред да приеме Исус днес. Ако има Не се срамувайте. Нека да не се притеснява. Сега е момента, ако някой не е приел Христос, днес е деня да дойде да го приеме. Алелуя. Добре, нито прощение, нито нищо нямаме. Значи води молитва. Води молитва и тук пастира, ще спава в църквата. Моли се за тях, след да повтарят, аз ще ги благословя така. Пресварят вашите очи. Гледайте да се към тях, към тия хора. Нека да подаваме помазани. Отче, святи Боже, благодарим Ти, Боже мой, че днес отново вършиш чудеса, Боже мой. Че Ти си същия, който не се променяш, Боже мой. Макар времената са променени, Боже мой. Макар човека да се променя, Исусе. Ти си същия любящ Бог, Боже мой. Ти, който даде да потърсиш погиналото и да го спасиш, Боже мой. Святи Боже мой, аз те моля сега за това семейство, който днес те приемат в тяхния си живот, Боже мой. Дойди в живота им, Боже. Амин, Боже. Промени живота ти им, Татко Небесни Исусе. Днес, в този велик ден, Боже, възкръсни в тяхните сърца, Боже. Възкръсни в живота им, Боже мой. Нека да те опознаят в Твоята слава, Боже мой. Да те опознаят в Твоята любов, Татко Небесни Исусе. Защото Ти умря и за тях, Боже мой. Но днес Ти възкръсваш и за тях, в тяхните сърца, Боже мой. Аз те моля сега, Боже мой, за изповедта, която те ще направят, Боже мой. Тая изповед да бъде чута от Тебе, Исусе. Излей се в сърцата им, Боже. Днес да бъдат помазани, да бъдат осветени и да бъдат прияти в Твоите благодатни ръце, Боже мой. Благодаря за това семейство, Боже. Издигам ги в името Ти, Татко Небесни, Боже. Защото те не са случайни, Исусе. Днес те са пред Тебе, пред Твоите благодатни нозе. Може да повтаряш сега след мене. Исусе, днес покайвам се за всеки един грях. За всичко това, което съм правил в моя живот. Отричам се от всеки един грях. Отричам се от старият си начин на живеене. Отричам се от всичко това, което съм правил в този свят. Отричам се от всичко това, което съм бил в този свят. Днес приемам Тебе, Боже мой. Приемам Те в моето сърце. Приемам Те в моя живот. Като Господар и като Цар. Амин, амин. Покайвам се, Боже мой. Амин, Боже. За всеки един грях, Боже. Алелуя. И днес издигам името Ти. Като се покайвам за цялото си сърце. И Те приемам, Боже мой. Алелуя. Благодаря Ти, Исусе, че Ти умря и за нас. Че Ти проля кръвта си за нас.
днес възкръсни в нашите сърца. Амин. Амин. Благодарим ти, Исусе. Халелуя. Халелуя. Халелуя, халелуя. Боже, аз ти благодаря за това семейство. Аз ти благодаря за тях. Боже, аз се помазвам сега. В името на Отца. Ти Светия Дух, Господи, от този момент. Тя да бъде, Боже, сега в този час. Боже, очистена, опростена в Твоето име. Тя се покае пред Тебе, приятелите Ти Спасител. О, благослови я! Халелуя. Боже, се в името на Исус! Халелуя. Докосни се, Господи! Докосни се, Господи! Сърцето й докосни. Боже, в името на Исус! Боже, нейният мъж! Помазвам него сега в името на Отца и Светия Дух! Боже! Господи, освободи него сега! Господи, освободи го сега! Боже, сега в името на Исус! О, искам сила, да го да падне сега! Халелуя. В името на Исус! Благослови ги сега! О, халелуя! Знаеш, що много ме ги отдел? От днес виждане, вие няма да бъдете същите. Амин. Амин. Вие имате нов живот от Неговото име. В момента, Господ, това... Аз да кажа. Ден лайк салфетката. Амин. Нека да дадем славата на Исус. Нека да Амин. дадем славата на Исус. Държаваме му духа да се молим. Моли се. Халелуя. Братено ти. Ако има други болни, сега е момента да не го пуснете. Елате тук. Боже да приема. Видяхте го, близка повече. Амин. Помазани. Помазани. Отворите сърцето към Бога. Помазани. Добре отмазано в името на Исус. Нека се моли. Нека да се молим. Аз ти благодаря. Отче Себо, ние ти отдаваме цялата слава в името на Исус. Ние ти благодарим за тази вечер, за Твоята слава, за Твоята милост до всеки един. Аз се помазвам сега, Отче, в името на Исус. Аз се помазвам сега да живееш в Твоето тяло. Помазание в името на Исус. Ще те пало до Джуля. Базела. Алелуя. Майсъл. Pray, Jesus. Hi, the Lord. Demon, peace. Peace. Command the Lord. Hallelujah. Yes, shine the Lord Jesus. Move for the Lord Jesus. Името на Исус. Халелуя. Бог дава толкова мъж да ви държи. Да, получи освобождение. Да, това, което ви кажеше, наистина е толкова добре.